Minecraft BG и както виждате днес ще играем Minecraft, Еглас. С мене пак хора играем в CubeCraft. Това е премиум сървър. Ще има IP в описанието. Бати 20 сърца. Точно, как 20 бе? 40. Как 40 бе? Еми, 40 все пак едно сърце има и половинка, не се ли сещаш? 40 са. Че може да останеш на половин сърце, ама... Значи е половинка. Си взе броня за нас, не ни взе... Бати копалето. Той не работи. Год генераторите. Ще ме дурат. То си взе броня, човек, гледа, то даже енчанната си взе. Бати, нахалното войно. Ще го репортам ли после? Да. За нахалство. Да. Protection 5 човек, то тук всичко опнато. Батике, ама ти сет ли си взимаш? Не си взимай сет, аз ти направих. Чули бе, не си взимай сет. Айрана си е мой! Добре ба. Дай ми сет. Ето. Взел съм още едни подаръки. Чест имаш ли? Не. Та шамандура, ако не ми я го беше взела. Вземи сега меч. Нали едно айрон, не е много скъпо. Направо човек, но... Ти как се биеш? С брадва ли се биеш? Аз не. Да. Аз не вече, някой. Брадата е по-опната. Да, ама докато удариш два пъти то меча, ще набие същия демидж. Аре бе, човек, те генератори са много бавни. Добре, че съм аз да ги апдейтвам. Добре, че не съм шамандура като тоя. Нали? Да. Имам 54 пържоли. Защо му викаме шамандура? Защото е шамандура. И защо е шамандура? Така и няма. Защото пак, защото е шамандура. Яйцето трябва да защитим. Сега ще отира да купувам болчета, ще го защитим. Наша ръчна. Бати даже си мъгна, човек, ние сме ред. Бати шамандура вика, че е мъга. Какво значи шамандура? Аре, стига да не мога да направя един прост чел. Не вика. Heaven Bull ще го направят първия път. Да бе, да, Heaven Bull ще го направи точно. Като го гледам фейва постоянно на Джумбо, бе. Честно фейва ми. Ти си по-злят, Heaven. Аз съм най-добър човек, аз съм минал. Да, аз на гравитито, човек, ги минавам всички мапове така без поне, майката. Аре, защити яйцето, батал. Смотал батал такъв. Може леко да лагва, смисъл 190 FPS, защото обработвам клипче. Аз съм с 43-57 FPS. Даже докато обработвам и къпълто ми е на 100% се натоварва и на тези човек пак вада повече FPS от тебе. Ти трябва да играеш... Ти сега просто играй с Optifine мода и ще ти буства много FPS, аз знам как. Ако искаш да ти буства FPS, играй с Optifine мода, той ще ти го бусне. В смисъл, няма да вървиш 40, ще вървиш с 100. Няма ти пада под 100. Ти с фаст графика ли играеш или с фенси? Аз игра с фенси. Дестронаха ни го! Елайн бе, виж тур, кой сега ще плесне. Ние си го строим, а те ни го дестройнаха. Айде, мишок грозен. Още... това е това. Умря ли бе, Морфиан? Живи и здрави ще почнем много. Спри си клипа на пауза. Чули бе, спри си клипа на пауза. Няма бе. Дай много да почваме. Да бе, аз игра още. Добре, ще изчакам да умреш. Аре, ляве. Дай, в кое лоби си бе? Ки я знам. Ето аз те виждам. Дай. Ела, е тук. Къде? Ето тук, айде 7 от 16, влез 7. Чакай. Влез 8 от 16, айде по-бързо числя малко. Аз съм там. Ето. Ма тук е ужасно бе. Yellow.
Но то тук сме по 4 в един тим, това е много тъпо. Ема нищо, 4. Този пък копия на мене с морски, не искам да кажа. След колко? След 80 секунди почва. Този пък то. Пред лицето ли? Някой влезна от тима ни човек. Не! Ще сме само двамата. Те другите ще ни спукат, ние сме само аз и ти. Ще сме тим. Само аз и ти сме тим. Но поне няма да си пречим. Добре, само аз и ти сме тим. Ако искаш, аре да спрем клипа и да го почнем наново. Не, има някакъв друг. Искаш ли да спрем клипа и да го почнем наново? Кой ще кажеш? Аре, дай, спирай. Дай пак да почнем.